църковното престъпление на квартет Мартиница и бляскавият танц на многократните шампиони на България Симеон Тимов и Дмитрия Никифорова. От Бургас, студенти във Варненски медицински университет, позволете ми да поканя професор доктор Анелия Клисадова, ректор на Варненски медицински университет, за обръщение, след като сторихме начало на тази благородна инициатива. Вие сте. Ще започна, уважаеми колеги, скъпи студенти и приятели, с едно мото. Върви народе възродение. Може би съвпада с 24 май, да. Но ние, които сме тук днес, доказахме, че можем и сме един възроден народ. Защото в тези тежки времена, в това тежко ежедневие, намерихме сили, намерихме вяра да бъдем тук за едно благородно дело. Да подкрепим тези деца, които имат нужда, за да могат да чуват, да се развиват, да говорят и да имат бъдеще. Благодаря на всички и поклон пред вас. За да чуете всички вие, които сте в зал 1 на фестивален и конгресен център, аз, Кирил Аспарухов, един от вас, обявявам следното. Организатори на подготвителният концерт са Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов Варна и Варненска асоциация по превенция на слуха при новородени. Спонсорите, които подадоха ръка на тази проява, са градски клуб Възраждане с председател Хаджи Ламбрин Сотиров, Сдружение Български лекар, Сдружение Черноморски братя, Асоциация по превенция на слуха при новородени с председател доктор Марио Милков, фирма Сен-Килион, представител на МедЕл Австрия, Сдружение Боян Абаджиев и фестивален и конгресен център. Съобщавам с удоволствие, че до този момент са събрани 5726 лева, а не трябват поне още толкова, за да закупиме и втори апарат. Нещо много актуално и топло споделям с вас. От Кирил Юрданов, кмет на община Варна. Уважаеми госпожо Клисарова, скъпи съграждани, уважаеми дами и господа, сърдечно благодаря за поканата да присъствам на този благотворителен концерт, посветен на искрена и благородна кауза в името на живота. Съжалявам, че ангажиментите ми днес, свързани с национални и международни събития, чието домакин е Варна, не ми позволява да бъда в залата заедно с всички вас, защото държа да знаете, че с цялото си сърце, лично и като кмет на Варна, подкрепям и участвам в подобни начинания, доказващи, че нашата човешка съпричастност в името на живота стои над всичко останало. Успех на делото, на всички пожелавам истинска наслада по време на концерта спектакъл, който предстои. С искрено уважение, Кирил Юрданов, кмет на Варна. И лично дарение от господин Кирил Юрданов.
Бяхте невероятни, очаквам още танци и фойерверки.